Здравейте на всички и добре дошли на публичното обсъждане на проекта на бюджет за 2024 година. Преди да започна изложението, искам да приканя тези, които не са се регистрирали в присъствения списък, да се запишат, тъй като протоколът от публичното обсъждане е част от проекта на бюджета на община Търговище, приложение към него. Така че той списък е там, който не се е записал, да се запише. Сега презентацията, която съм подготвил, е доста обемиста. Аз ще гледам да я представя в по-съкратен вариант. Вече може би, мисля, че за 9-та година представям публично обсъждане на бюджетите на общината. Да има време за въпроси и коментари. Ще гледам колкото може да съкратя изложението си. Така да започваме. Материала, който е публикуван на страницата на сайта на общината, искам да кажа и това, има несъществени изменения. Настоящия проект на бюджета също може да претърпи някои изменения до внасянето му в Общинския съвет. Така че това са данните, които не са съвсем окончателни по отношение по-скоро, може би, на разходната част. И така, представям на вашето внимание проекта на бюджет 2024 години на община Търговище. Проектобюджетът е изготвен и представен на основание член 84, алинея 1, алинея 3, алинея 4 от Закона за публичните финанси и съответно член 32, алинея 2 от наредбата за условията и реда за съставяне на бюджетната прогноза за местни дейности за следващите 3 години и съставяне, приемане, изпълнение и отчитането на бюджета на община Търговище. На основание член 7, алинея 5 от Закона за публичните финанси, кметовете на общини организират и ръководят съставянето, внасянето в Общинския съвет и изпълнението на бюджетите на общините. Бюджета на общината е основният финансов инструмент, чрез който се постигат целите на общината за реализиране на основните приоритети и за изпълнение на задачите и подобряване на качеството на услугите във функциите образование, здравеопазване, социално осигуряване, подпомагане и грижи, жилищно строителство, благоустройство, комунално стопанство, опазване на околната среда, култура, спорт, почивни дейности, икономически дейности и услуги. Основа за реализиране на заложените цели, поставени в проектобюджета за 2024 година, е приетия държавен бюджет на България за 2024 година, който е обнародван в Държавния вестник в края на миналата година. Към настоящия момент трябва да кажа, че все още не е публикувано и не е влязло в сила постановлението за изпълнение на държавния бюджет. В предишни години, когато сме обсъждали проектобюджета, то се е случвало след като постановлението вече е в сила, но след публикуването му, където е необходимо, ще бъдат внесени съответните изменения в бюджета на община Търговище, за да бъдат съобразени с нормативните изисквания. Тук трябва да отбележа и това, че настоящата година, през която ще се изпълнява общинския бюджет, е годината, през която се финализират проектите с европейско финансиране за програмния период 2014-2020 година. И в проекта на бюджета са предвидени ресурси за устойчивост, както и ресурси за предстоящо сключване на нови договори с национално и европейско финансиране. С приетия държавен бюджет стартира и една мащабна инвестиционна програма за общински проекти на общините до 2026 година, в която община Търговище участва с инвестиционни проекти на стойност 17,9 милиона лева. През 2024 година се навлиза в същностната подготовка и за преминаване към еврото, за чието въвеждане е определена индикативна дата 1 януари 2025.
ще започнат и подготвителните дейности за преминаване към новите основи за определение на такса битови отпадъци с оглед влизане на новите разпоредби по закона за местните данъци и такси от 1 януари 2024 година. Наред с гореизброените, редица фактори оказаха влияние при съставянето на проекта бюджета на общината. На национално ниво това, разбира се, е приетия закон за държавния бюджет на Република България за 2024 година. Също така закона за изменение и допълнение закона за местните данъци и такси, определения нов размер на минималната работна заплата от 1 януари 2024 в размер на 933 лева, също голямо влияние в разходната част отказва и методиката за изменение на цената на договор за обществена поръчка и последващите изменения по нея, които настъпиха през 2023 година. На местно ниво какви са факторите, които са взети под внимание? Запазване без изменение на ставките от 2023 година в наредбата за определение на местните данъци на територията на община Търговище, на данък недвижими имоти и такса битови отпадъци. Има промяна в ставката на данък придобиване имущество от 2,5 на 3% от началото на 2024 година. Както и друг от факторите, продължаване на предприети мерки за повишаване на събираемостта на местните данъци и такси, включително чрез предприемане на действия по принудително изпълнение. Проектът бюджета на общината е съставен при отчитане на гореизброените фактори, които като са взети предвид обстоятелствата, свързани с увеличението на минималната работна заплата, индексиране на строително-монтажни работи съгласно приетата методика, увеличените цени на редица стоки и услуги, водещи до увеличения в разходната част на бюджета, като при подготвянето му са приложени препоръчителни техники, осигуряващи достатъчна надеждност на приходната част, както и необходимата балансираност на разходите. В сравнителен план с взаимоотношенията на общините с централния бюджет, тук има една табличка, от която се вижда, в която съм представил областните градове с какви субсидии разпределят от държавния бюджет към градовете, които, общините, които са областни центрове. Търговище е община, която получава ръст на трансферите от централния бюджет спрямо 2022 година с 14,15%. Както виждате, има общини, които получават и по-голям ръст. То това са Столична община, Пловдив, но за община Търговище можем да отбележим обстоятелството, че по увеличение на размера на бюджетните взаимоотношения е над средното равнище за страната, тъй като осредненото увеличение на приходите, трансферите от централния бюджет е 11,76, а за община Търговище фактически е над това равнище 14,5. По-нагледно това се вижда от следната диаграма. Е там най-дългата колонка, която виждате, е на Столична община, която е с милиард. Да. Така, това е разпределението по общини на взаимоотношенията с централния бюджет. Така, и да се върнем на нашия бюджет. Приходната част на проекто бюджета е формирана от планираните собствени приходи, бюджетните взаимоотношения и операциите с финансови активи и пасиви на общината, като бюджета на общината в приходната си част е 98 585 661 лев. Това на практика представлява и разходната част, защото аз и друг път съм казвал, бюджета се определя от това какви са приходите. Няма как да похарчим повече от това, което сме планирали като приходи, защото бюджетите на общините са задължени да бъдат балансирани, а не като държавния бюджет, който може да има и дефицит.
Диаграмката, която виждате, показва структурата на приходите за 2024 година по проекто бюджета на общината. Като казах, това са три източника. Единият, първия от тях, собствени приходи по бюджета на община Търговище, представляват 15% от приходната част на бюджета и са на стойност 14 646 202 лева, като са разпределени по приходоисточници собствените приходи, какво включват имуществените и други данъци, които са 6 736 000 и са разпределени по отделните видови данъци, да не ги изброявам тук, данък върху с размерите им, данък върху недвижимите имоти, върху превозните средства, придобиване на имущество, туристически данък. Неданъчните приходи са в размер на 7 910 202 лева, които са приходи и доходи от собственост, такси, като тук основно място заема таксата битови отпадъци, която е в размер на 4 350 000. Тук са и постъпленията от продажба на нефинансови активи на стоеност 305 000. Общия размер на собствените приходи по проекта на бюджета за 2024 година е по-висок с 410 671 лев спрямо началния план на проекто бюджета за 2023 година. И от сега мога да кажа, че това на практика не е достатъчно увеличение, за да има достатъчно средства в разходната част на бюджета, особено после ще ви кажа по отношение на издръжката на общинските предприятия. Да. Не ви разбрах въпроса. Аз това го казах още в началото. През 2024 година, освен ако не се внесе ново изменение в закона за местните данъци и такси, датата за влизане в сила на новите основи за определение на такса битови отпадъци е 1 януари 2025 година. Така че тогава, през тази година, трябва да се извърши подготвителния период. Аз мога да се отклоня в темата и да ви говоря и за такса битови отпадъци, но така ще разширя излишно темата, затова по-добре да си представя изложението. В план сметката имаме заложени закупуване на индивидуални контейнери за гражданите, така че да имаме подготвителен период за въвеждане на новата такса, освен ако, защото тя 7 години е отлагана. В закона я пише, но 7 години е отлагана във времето. Не знам дали ще остане и сега от 2025 година. В момента таксата битови отпадъци се определя върху данъчната основа на недвижимите имоти, както за фирмите, така и за гражданите. Така, продължавам нататък. Имаме в приходната част, направи впечатление това, че имаме планирани по-малко приходи от глоби, санкции, наказателни лихви, както и от постъпления от продажба на нефинансови активи. Тук следва да отчетем, че данъчните приходи, както и ТБО, са планирани при запазени без изменение на местните данъци за гражданите и фирмите, с изключение, разбира се, на данък придобиване имущество, който, както казах, от 2,5% стана на 3%. В структурата на приходите, собствените приходи, както виждате и в тази диаграма, са 15% от проекто бюджета на общината. Така, минаваме към другия източник. Бюджетните взаимоотношения между централния бюджет и бюджета на община Търговище. В предходните диаграми ви показах къде е мястото на Търговище в разчетите с централния бюджет. Като увеличение на приходната част сме над средното равнище за страната, а общия размер на тези средства, които идват от централния бюджет, са 68 720 823 лева, което
представлява това увеличение от 14,21%, или община Търговище ще има в тая година в бюджета си 8 554 688 лева повече от това, което е имала през 2023 година. Структурното разпределение на трансферите от централния бюджет обаче е следното. Обща субсидия и други трансфери за делегираните от държавата дейности 59 млн. 4 123 лева. Обща изравнителна субсидия от централния бюджет, тя остава без изменения, така каквато е била и през 2023, 3 971 600 лева. Трансфер за зимно поддържане 577 500 лева. Целева субсидия за капиталови разходи 4 300 900 лева. Както и един трансфер, който за втора година го получаваме, трансфер за други целеви разходи за местни дейности 866 700 лева. Тук има и бюджетни взаимоотношения, които са със знак минус 60 000 лева, които са разпределени поравно за държавния, за кукления театър и театъра на община Търговище, и са част от тези трансфери. Временните безлихвени заеми между бюджети и сметки за средства от Европейския съюз са на стойност 151 580 лева. И тук диаграмките показват какво е съотношението и как се променят трансферите за зимно поддържане. Увеличението не е голямо, то е само с 300 лева, но тук мога да кажа, че общината, така го пресъздава екселската таблица, така че това увеличение е само 300 лева, не е толкова голямо. Капиталовите, ето какви са били в 23-та и в 24-та. Има ръст, той не е толкова значителен, защото става въпрос за около 30 000 лева увеличение. Но тук пак ще кажа, аз ще го спомена и по-нататък, има едно приложение 3 към закона за държавния бюджет, където общината е одобрена за изпълнение на проекти, които са на стойност 17,9 милиона. Те, когато влязат в бюджета на община Търговище, в момента не са още част от него, защото се уточняват процедурите. Капиталовата програма ще нарасне значително, така че ни такава капиталова до сега в годините назад не сме имали. Така, и третия елемент. Тук видяхте 15% са собствените приходи, 15% другите, които показах, са основната част, са трансферите от централния бюджет, и накрая останаха приходите, които са операции с финансови активи и пасиви. А това ще рече, че това са основно място взема тук преходните остатъци от предходния период, които формират още един източник на приходната част. Делът на операциите с финансови активи и пасиви в структурата на приходите е 15%. Като тук въпроси ли има? Може ли след това? Момент. Да не прекъсвате момент. Ще стигнем и до преходния остатък. Преходния остатък е 15 287 322 лева. Той е по-висок като цяло спрямо 2023 година, но тук прави впечатление, че за държавните дейности имаме увеличаване на преходния остатък, т.е. държавните дейности, където са училища, детски градини, социални, там има увеличение на преходния остатък, докато преходния остатък за местните дейности, с които финансираме, е по-нисък спрямо този от миналата година.
Тук са в операциите с финансови активи, освен преходния остатък, това са и средствата, с които погасяваме заемите към фонд ФЛАГ. Те са на стойност 493 436 лева. Тук имаме и други плащания, събрани средства, извършени плащания за сметки от Европейския съюз 28 716, това са чужди средства по параграф 88. Друго финансиране имаме 110 190 лева. Това са отчисленията по ЗОО, които се записват в тази, в приходната част с знак минус. Да не влизам повече в подробности. Ето тук ги виждате от трите източника вече тези стълбове как се изменя спрямо 2023 година увеличението на приходната част по бюджета спрямо 2023 година. Така, и сега да минем съответно и в разходната част на бюджета. Тук, което виждате в момента, това са разходите в, по проекта на бюджета. Аз ще ги цитирам само по функции, тъй като община Търговище има много второстепенни разпоредители. Те ще бъдат представени в проекта на бюджета. Те са разписани в всяка функция с всяко едно училище, детска градина, социални и други, където са записани с бюджетите си. Аз сега ще ги представя в обобщен вид по функции, който дава нагледна представа къде всъщност отиват в най-голяма степен разходите по бюджет. В структурно разпределение на разходите по бюджета, на практика най-голям относителен дял в разходната част представляват планираните разходи за функция образование, които са 43% от общия разход по бюджета. Наистина това са в държавно делегираните дейности. За първи път социално осигуряване, подпомагане и грижи вече излиза на второ място като разход с 12%, а на табличката виждате и другите разходи. Това е като дял от общите разходи. Тази най-голямата част е за функция образование. Тук са и част от капиталовите разходи, които представляват 10% от плана на разходите. След усвояване на капиталовите средства, които са в Закона за държавния бюджет за 2024 година, техният дял в общите разходи по бюджета на община Търговище ще се измени с средствата, които са включени в приложение номер 3 към бюджета, където, както ви казах, общия размер на средствата, които са предвидени, са 17,9 милиона лева. И последната табличка, която искам да ви представя, в която няма да изборявам, това са обектите от капиталовата програма, включени в бюджета на община Търговище. Тя е в няколко страници и трябва чрез разлистване да бъдат показани кои са обектите, включени в капиталовата програма на община Търговище. За да приключа с едно обобщение и да ви дам възможност за въпроси, искам да кажа това, че на практика бюджета на община Търговище за 2024 година е балансиран така, че да осигури функционирането на общинските предприятия и местните дейности. Но докато в държавните дейности имаше достатъчно хубаво увеличение на стандартите и те бяха осигурени от към разходната част, за местните дейности наистина изпитахме трудности при съставянето, тъй като досега
Никога минималната работна заплата не е скачала с такъв скок. Винаги увеличението е било около 10%. А сега минималната работна заплата се увеличи с близо 20%, което на практика създава трудности в местните дейности по отношение на издръжката. Защото ние така или иначе сме длъжни да се съобразим с увеличените размери на минималната работна заплата и съответно определено индексиране на тези над минималната работна заплата, но разходите за издръжка останаха в размерите, които са от 2023 година и в това отношение е възможно да търсим и други източници през годината, след средата на годината, да дофинансираме дейностите, в които средствата не достигат. Ами, това е като цяло. Каквито въпроси имате, и ако мога, ще отговоря. Заповядайте. Да. Поздравявам колегата Делчев и останалите екипи, разбира се, че вероятно сме една от първите общини в държавата, които при тези условия, които държавата поставя спрямо държавния бюджет, т.е. тя още този цикъл не е завършил, вие успявате да направите нещо, което е хубава стъпка. Няма да се спирам на техническите въпроси, достатъчно грамотно беше представено. Надявам се хората да разберат. Искам само няколко въпроса да задам към цялото ръководство, които касаят стратегическото развитие на общината. Първо, как се развиват нещата около склада на твърди битови отпадъци? Знаем, че той се изпълнява вече две години ли сме. Има ли възможност тази година да има пуск за експлоатация? Тъй като знаете, че разходите за депониране в други общини, Шумна, Бална, са много големи и така или иначе тази втора клетка трябва да успее да бъде създадена. Второ, преди 12 години община Търговище получи безвъзмездно 60 декара военен терен, бившото поделение. До сега всъщност успяхме двата екипа, преди на доктор Мирев и сега на доктор Димитров, да усвоим може би 5-6 декара новия булевар, тръгвайки там след продължението, което е, разбира се, похвално. Това стана по европейските програми. Та въпросът ми е, какво евентуално е заложено тази година, пък може би и следващата годишната прогноза за развитието на този терен. На времето аз водих преговори с Министерството на отбраната и поехме ангажименти този терен да бъде използван много рационално на общината. Третия въпрос, който искам да поставя, отново стратегически. От много години се говори не само от нашата община, но много говорим за нашата община. Докъде стигнаха въпросите за индустриалната зона? Също трябва да бъде една от големите цели. Не може да стане за година, за 5-3, но поне да имаме информация за местоположение на този град. Знаете, през годините се сменяха терени, визи и така нататък. И разбира се, един голям въпрос вълнува обществеността. Вероятно, то е отразено тук в капиталната програма за саниране. Хубаво е да има малко по-голяма информация, колкото е възможно за гражданите, за одобрените блокове, за сумите. Аз разбрах, че една от общините, които получава възможно пълния размер, е общината Търговище, което е попълно. Така че надявам се по този въпрос да получим информация. И завършвам с едно пожелание. Дано наистина Търговище има нужда
от още малко инвестиции, особено в светлината на новите технологии. Говорим за батерии, говорим за електроавтомобили и за други. Има ли някакви така възможности да се работи с перспектива в тази насока? Благодаря. И аз ви благодаря. На първия въпрос относно депото, искам да кажа това, че то е в процес на изграждане и би следвало през тази година да завърши неговото строителство и да бъде пуснато в експлоатация. В план сметката по честотата, която приехме през декември месец, на практика последното три месече е предвидено битовите отпадъци да постъпат в депото. Не съм сигурен дали ще минем през всички препятствия до неговото завършване, но такъв е разчета по план сметката през последното тримесечие, защото наистина това е много важен въпрос, тъй като в момента отпадъците отиват в Варна и е много оскъпен третирането на отпадъците. Това, което ми дава надежда, че ние ще успеем да завършим депото, тук минахме през много перипетии, трябва да знаете, защото договорът беше сключен много назад във времето. По методиката за индексации на цените се актуализираха договори и се оскъпи самото изграждане, тъй като навлязохме в един период, в който разчетите и количествено-стойностните сметки бяха едни. След този инфлационен период, в който цените нараснаха, по една методика, която я прие Министерския съвет, актуализирахме някои от цените. Така че въпроса с депото предстои да бъде решен. Аз тук даже мисля, че имам сумата точно каква беше. За депото са осигурени от централния бюджет още 3 милиона и 700 хиляди, с които трябва да завършим неговото строителство и да го въведем в експлоатация. Приложение 3. Да, в приложение 3 към закона за държавния бюджет. После ще ви отговоря и на... Добре. Да. Нека аз да кажа две думи. Включени са тези 3 милиона и 700 хиляди в държавния бюджет. Дали ще бъдат одобрени, надяваме се да бъдат одобрени, за да можем да се програмираме в втората клетка на депото за битови отпадъци. Господин Вилчев ви отговори. По отношение на втория въпрос, беше за санирането и един от въпросите. Да, имаме 16 блока, които са одобрени. Имаме подписки, хората не са доволни от това, което от блоковете, които са одобрени, защото има еднакви блокове, правени от едни и същи фирми. Двата блока са одобрени, двата блока не са одобрени. Това, което направиха добре правителството, е, че те правиха оценките на тези блокове и не ги даваха на нас. Защото те трябва да отговорят сега какви бяха критериите. Вие виждате, Русия има само 8 блока, Стара Загора има само 8 блока. Говоря за първия етап, не за втория етап, където ще има 20% съфинансиране. Но смятам, че нещата вървят, защото днеска дойде писмо от министъра на заместник министърката на регионалното развитие, в който ни пишат, че ние трябва да подготвяме процедурите и обществените поръчки едва ли не, при налично финансиране ние да почнем да работим обществените поръчки за тези 16 блока. Така че надяваме се да стане, все още един лев нямаме. Не сме подписали нищо, да се надяваме, че това нещо ще стане. А защо е направена така оценката, защо няма информация? Вие виждате, Сдружението на общините протестира и големите кметове протестират. Надявам се това да има някаква оценка и също надявам това да не доведе до забавяне, защото наистина санирането е, се оказа една много добра програма и според мен трябва отново да бъде не с европейски пари, а с национално финансиране, защото това оказва влияние не само на хората, но и така наречената зелена сделка, която може да се коментира, нали, по-малко разходи на енергия. По отношение на казармата, вие питахте, както ваше успя да я запази тук и ние успяхме да я запазим, знаете ли какви интереси, какви бизнесмени идваха да правят там заводи, да правят парк, такива магазини големи, за сега сме я запазили. Искаме да я направим като един
парк с басейн, но това е по новия програмен период 2021-2027 година. Евентуално да ги включим към тези интегрирани териториални инвестиции, към идейните проекти, които предаваме непрекъснато и сме предали част от тях, където сме включили и тази част на центъра, покрай църквата, и спортните терени, и спортните терени, работническия спортен комплекс. Много се надявам, след като мине плана за възстановяване, защото по плана за възстановяване имаме да правим 3 училища, детска градина, картинна галерия, 16 блока. Трудно ще бъде. Трудно ще бъде, ама лесно хубаво няма. Така че надяваме се да започнем да работим и да почнем да правим обществените поръчки за тези блокове. По отношение на индустриалната зона, ние работихме от август месец. Понеже излезе един проект на Министерството на икономиката за индустриални зони, работим заедно с частни инвеститори, собствениците на завод енергия, защото в индустриалната зона трябва да бъдат най-малко 300 декара, за да се кандидатства по проекта. За начало те са с 200 декара, 198, ние сме с около 112 декара, като имаме така уверение, че след като променим функцията на земята, която е към Алваново, триъгълника там, който е част от тази земя, да влезем като апортна вноска и с тази земя, за да разширим индустриалната зона. Дали ще спечелим проекта, не се знае, но много се надяваме да спечелим. Това е за довеждаща и отвеждаща инфраструктура. А то основното на една индустриална зона е да има довеждаща и отвеждаща инфраструктура. Говорим да има ток, да има енергоносители, газ, да има канал, да има вода, да има път добър, да се парцелира всичко това. И когато дойде инвеститор и казва, аз искам да правя завод за обувки или завод за батерии, говорим за литиево-ионни батерии за автомобилите, понеже те ще стават все по-актуални. Имаме такива тенденции, че ще се правят и в търговищите тези батерии. Ние да му предоставим терена и човека за няколко месеца да почне да инвестира в това нещо. Някакъв друг въпрос имахте? Да. Така че направихме всичко необходимо. Вие виждате и по време на изборите, извънредни сесии, събираха се общинските съветници, приеха редица документи. Много се надяваме да стане. Защото това, което хората го правиха за година и половина, ние успяхме за 2-3 месеца с общи усилия, говоря не само на администрацията, но и на общинския съвет, да го направим. Така, други въпроси? Има ли въпроси? Да. Защото 17 милиона си вече и влезе информация след това пирото време и го получиш. Аз мисля, че няма да стам за 2026. Да, до 2026 е проекта. Да, за 3 години са и то това е за всички общини, е така. Аз ти казвам, че стам за нас, просто трябва да бъде коректно. Вие казвам, ама ако можем да си реализираме нали, в по-голямата част в настоящата година. Може ли само аз да ти отговоря? Извинявай се. Значи, става въпрос, че ние имаме още възможност на кандидатстване, понеже средствата за предвидени за нашата община са по-големи. И ще има един прозорец около март месец и един около юли месец, където можем да кандидатстваме, обаче да се кандидатства с готови проекти, с разрешение за строеж. И затова в момента може да видите топъра, тук сумата проектираме сме сложили, за да имаме готови проекти и ние да кандидатстваме, защото господин Асен Василев, министър на финансите, каза, ще се кандидатства по проекти, които имат разрешение, едва ли не да имат и обществена поръчка, така че ние да финансираме и те да станат максимално бързо. Финансирането ще бъде за готови проекти и за дейност. Няма да има Мисля, че там нещата през предните 8 години, дори да ми е на 5
и неподготвени от страна на администрация, защото ние сме по-небезнесени от малко областни градове, където все още това нещо е в бъдеще време за мен, това няма край не се разбере. Тук ако се погледнат очи и тишу на разговор, те изпълниха по една-две зони функциониращи. Аз мисля, че на друго място трябва да погледнем администрацията, но вижте, ваше решение сега за тези проекти да ги изчистим. А за мен е добре да бъдат по-подробно разяснени на обществеността, защото това са 18 милиона почти сега. Аз видях някакви цифри, нали, и ги обявих и наскоро и публично, но тези 5 милиона и кусур за пазара, не знам, това е сигурно с нещо уникално. 5 милиона в пазара, говорим за общинския пазар, не общинските предприятия. До вчера ви не може да го помислите, сега е веднъж 5 милиона. Сигурно са златни нишки, не знам, много скъпи ми се виждат тия. Суми как са определени? Три апартамента в София, така е. Това са златни пари. В момента нямаше пари за една боярица, да се отдали на 20 пишко на Марина и на времето. За собствени средства, пишко да правите, да се го дължи това. От тогава само поддържаме. И така, сега да слезем от стратегическите неща, обаче на капиталната програма може да се. Сега тези 3 милиона от миналата година, това не е изпълнение. Е, къде останаха програма? За 23-та 3 милиона не е изпълнена това от програма, не така. Тя ще беше по-разута малко предборен характер, сега всички го знаем. Преходните остатъци, по които има незавършени обекти, продължават и в новата година. Добре. Сега тук има и интересни проекти, обаче, които ще имам конкретно, не може да отговорите. Няма как. Това разширение на точка... Това разширение след съкъпливо в тези 270 милиона. Две думи по-представляват, не е лошо да кажете, защото аз често казвам, не съм видял много информация. Като и бъера компенсионна? Да, и няма все пак, къде ви дава тясно, къде какво ще се случи, нали? Имате идея, що сте планирали такива пари? Това е ясно, няма как. Как човек се говори? Трябва да е финал. Е, добре. Сега, една, нали тя е слабост от много години, но ще я остави екип на администрацията управленски. Сега винаги, сега това квартал 8 благосвяване, квартал 95, не вярвам да говоря много на цялата обществена слова, така малко да се уточнявате вече това. Да се знаем ли, къде ще се вложат немалко средства. И за тези градини сега, като ми прави впечатление, червената шапка, тя е след срока вече, нали? Това е ясно. Как се виждат нещата, но тук са предвидени на два пъти много сериозни суми. Едното е за оборудване, видно. А времето след това е заем, тук пак някакви 200 хиляди, пак част от тази сума. И нещо ново. Имаме да извършваме окончателни плащания там, които са за сметка на фонд ФЛАГ. Да. И тук сме на градините, сега пишете градина 2 на 2 юси, 14-120 хиляди лева ремонт за покрив. Мисля, че миналата година беше много неудобен това опит за 50 хиляди лева. Сега знаем, че тя отдавна е познаем отдавна. Знаем ви кой е един наемател, аз мисля, че не е кой е компанието, отново за опитва тя, защото миналата година не се реализира. Ако искате пак, нали си мали да му опишем, но тия неща ми правят че на мен специално. Някой друг може да не ги забелязва, нали? Както се решите, аз съм дължен ето коректно пред всички, да си ви кажа, че за мен това не е окей. Сега, искам да внеса едно уточнение тук. Когато става въпрос за ремонт на покриви, смяна на дограми, имаше го и в миналогодишнията капиталова програма. Тук има една особеност, че за да е част от капиталовата програма, трябва да има проектиране и основен ремонт. Така че една част от разходите по капиталовата се завишават и с изискванията за проектиране. Е това, което трябва да го имаме предвид, защото на практика основните, иначе МФЕ ни казва, ни определя това като капиталов, а като текущ ремонт. Затова, когато искаме да използваме капиталовата за извършване на основни ремонти, трябва да е съпътствано и с проектиране. Защото господин Русев говореше, че се е променила цената на материалите.
Повече от два пъти. Два пъти ги изходили ли сте към разумно приходи на коя? И власта пада по статистика. Така, други въпроси? Да. Аз имам един въпрос. Аз миналата година се гласува да се направи, също беше разпределено предложение за две нови кръгови, ако не ме лъжи паметта, на капитан Даня Джиев и Паиси и Войват Василевски и Войен Бацман. Не ги виждам в сегашния проект. Планирате ли да подходим и към тях, трябва да гласуваме нещо за тях в Общинския съвет? Те ще бъдат временни кръгове. Закупени са всичките. Там тузи, как се казва, тези пластмасовите материали. Има проект от инженер Панелтов, който е готов. Така че въпрос на малко да се стопне времето. Има нужда наистина, особено на пазара, но малко да се стопли времето, говорихме с господин Панелтов, ще си ги направим с нашето общинско предприятие. Не на капитан Данаджиев, това е до тебе Европа, беше едното, а другото е на пазара. На капитан Данаджиев, проектно не мога да се направи кръгово. Заради отстоянието мога да взема големите кръгове, защото е национална пътна мрежа. Капитана, проблема там, чакаме предложение, аз като се водя даже в такси, мога всички шофьори да ми дадат някаква идея как да го направим това. Направи отборност към казармата един път през реката и готово. Или, знам, че е така, но... От 70-те години. Това е стар проект. Да, това е истината да се направи един околовръстен път, който директно да свържа с Преслав. Аз го не е парен, даже на картата един час го мисках 3 км и половина върху разстоянието от Преслав. По проекта, ако няма най-малко да е получено. Има проект, защото сте години било проект. Има проект, той е бил идея на нас. Само идея, както сега си говорим, няма проект, който е направен архитектурен проект, няма. Както и за Лилико мъжи, проект за оборен път от Кариера? Идея проект. Идея проект, да говоря. Едно е идея проект, да го начертаеш на една страница, друго е с разрешение за строеж и всички допълнителни. Да. Да. Телефон по какъв начин? Телефон по какъв начин са вземата, нали са проектира турците, които служи се асфалтират за годината или за припирано напред. Интересува във връзка с училището. С училището това е идеята. Те сме градина на по-приятел, че е абсолютно. Не знам, че не е включен в това. Не, че беше. Знам, че се отреди само някакви лепени суми за вручване, което пак ме притеснява. Това е лято доста поставя на хората да бъде за този начин вручване пак. И улиците по какъв начин се определят, която да бъде асфалтирана. Те са инженери архитекти. Те са инженери архитекти, те казват при улици. Те знаят всички улици на нашия град и казват тази улица, тази улица. Другото, което е тази година, имаме един проблем, понеже не знам дали сте чули, да и така очакват един голям проект, който ще вържа 100 милиона за цялата област. Където от него 9 км ще се сменя канализация и около 34 км водопровод. И най-вероятно след една и половина, две години отново ще бъде разкопан нашия град и ще бъде кошмар това нещо. И гледаме да са извадили сме всички улици, които ще се разкопават и гледаме да правим улици, където няма да бъдат разкопани по този проект. Така че и с това се съобразяваме. Иначе инженерните екипи аз не ги определят и разбира се по жалбите на хората, когато има жалби. Ако тече покрива на детската градина, ние проблем прави се веднага авариен ремонт, е тук е човек, който отговаря за родел. Така че... Това е кога е
да има какво да се прави още. Правим по две или три улици всяка година. Значи въдъл, лявата част, като отиваш от въдъл, цялата ще мине по новия проект. Тясната част отново ще разпределяме две улици. Тази една опротивност, която сте прието да е асфалтирана, да се асфалтира тази година, там не има асфалт по средата, има бъдъл за няко. Там бъдат хората, което е асфалт, не има една такава. Имаме 9 деца на улицата, и само ще има. Другото което, никога не е асфалтиран, но имаме и канализатор. Добре, ще. А не асфалтиран, за асфалтиран, не повече асфалтиран. Никога не е бил асфалтиран, защо никога не е бил асфалтиран? Никога не е бил асфалтиран. Извинявай, аз къща не аз купам така улица. Чиглав съм. Ще я направим сега. Първо съм ще помиля пак е село, да не? Не със малко за върхава. Така сега, аз нямам против да я включим като проектиране. Значи, другото нареждане на Министерството на финансите, аз ви казах, всичко, което е в капиталовата програма, трябва да мине без проектиране. Правиме обществена поръчка, избираме проектанти, прави се проектиране, авторски надзор, строителен надзор, фирма, която да го изпълни, вече така ще бъде. Нямам против да го направим, но не можем всички да направим, преди да всяка година направим по две, три улици в Бърдал. Аз съм това казах, че една от улиците, която е добавена, не е има особено. Не мога да кажа, аз ги познавам всички улици, но са експерти, които ги казват това неща. Другото беше училището. Училището в Бърдал. Училището в Бърдал е с особен статут. Училищата с особен статут, те са към Министерството на образованието. И ние не можем да се намесваме там, докато Министерството на образованието да ги предостави на общините. За съжаление, Министерството на образованието не иска да ги предоставя. Не е само проблема на Родопел, но и други села е този проблем. Много трудно ги предоставя. Ако го предостави на общината, ние ще намерим, може да намерим там, този хубав клиент. Може да е един хубав пак, защото вече имате много деца и да по принцип, ако ме питате, искам да има паркове, преди да направим един парк, втори парк, колкото можем, защото имаме паркове, винаги имаме места за блокове и така нататък. Основното са паркове. Какво сега стадиона може да направим нещо? Кой стадион на хора? Не мога да ви кажа нищо за стадиона на хора. Така, да. Питаме само да, за квартал Волгоград, след като подаваме моби въздържение за улица, че е асфалтирана. Вие дължи ли сте да ни отговорите по някакъв начин? По принцип, общината отговаря и казва, нали, какви са възможностите за включване в капиталовата, за ремонт и така нататък. Имате неотговорен... Да, да, имаме. И подписка имаме и няма да отговорна за тази улица, която ме трябва по ремонт. Всяка година пишеме и всяка година ни отговаряш, че се включва следващата капиталова програма на общината улицата и ето там. Това е още красивия мир. Сега поемам ангажимент да видя докъде е стигнала тая преписка и ще видим какво е възможно да се направи. Но имайте предвид, че ремонта на улици поема една много съществена част от капиталовата програма на търговище. А пък сега, на всичкото отгоре, вече сме длъжни да преди това да се изработва проект, проектиране. Не можем да почнем да асфалтираме без проекти. Тоест, ние във Въбел няколко улици бяхме записали в първоначалния вариант на капиталовата, тази за която вие казвате, Добри Войников беше записана в първоначалния вариант, но аз съм този, който дава към инженерите средствата, които имаме за реализиране на капиталовата програма. Имайте предвид, че винаги, ако капиталовата ни сега е 10 милиона, над 20 милиона са били предложенията за капиталовата програма. Няма как
с 10 милиона заложени средства в бюджета да направим разходи за 20 милиона. И така едни обекти остават напред във времето. Съжалявам, че при вас толкова време се е протакал въпроса, но ще обърнем внимание за кои на тая улица, да видим дали не можем да я включим в, поне в проектиране най-напред. Да. Видяхте улицата, значи 2/3 асфалтирана, дори воен клуб до тяхната. Видяхте, имате основание първо. Ще ми кажа всичко възможно да я включим. Проектирането е асфалтирана цялата, за това съм тук тази вече. Ами, да, но другите две, които са включени, не са асфалтирани. Едната има частично асфалтирана с канал. По проект се няма асфалтирана. Съседните улици са включени. Сега за това, казвам, че имате основание и ще направим. А за Славата Трафилов, беше вашия въпрос. Участъка между Рибенка Равелов и Раковска имаме готов работен проект в процес на съгласуване с разширение, защото там ширината от 5 метра и по 6 най-много стига долу при Раковска. Там проблема е, че местото за разширение е единствено към блокове, от тази страна, излизане. А долу, от дясната, няма как да се разшири улицата, защото това е следващата част, и той е записан. Там ще се чуде как ще го направи. От няма много места, но от дясно и вършите, където трябва да се разшири улицата, трябва да се разшири на безпочувата ще. На работния проект ще го придвижим с надяване, където ние сме изпълнени. Всъщност, как и стена трябва да се построи? Да, стръмен участък. Стръмен участък, подпорна стена и да се разшири стена с 1 метър и по-дълна. Подрастът на това нещо, от мисля да бъде ефект, като бъде уфониен. Да, проблема е, че новите два блока от горната стена са не завързали ръцете за разширение на стена. Да, но свършваме вече до 20 години и се върхава. А за кръговите видяхме, както мисля, че беше спонсорирано с Мидлански, по този начин без строителни работи, защото това са само работи по, с нова сигнализация, нова организация на движението. Мисля, че на тези двете места на Дневна Европа и на другото место, което е вече. Гласно, там ще става. За това предложение за друго няма проблем. За държавата е съм казан много сложно. Така, още един там последно казвам, защото да се прави друго движение, за движението на автомобилите се подобрява значително. Ами пешеходците, там работата не стои така. За пешеходците, дори мога да кажа, че в много случаи става по-сложно, че няма да чувства го. Затова там специално този район, ако беше лесно, до сега дърката се реша да го прави. Мислим как да го прави. Добре, има ли? Да. Слушам. А има ли? Едно предложение, което смятам, че сега трябва да бъде поставено. Първо, когато се залагате изграждане на улици, към тях включвате ли тротоарните пространства? Да. Защото има ситуации, в които са направени улиците, от едната страна тротоара е направена, от другата страна не е. Да, защото няма пари. Ако има пари, ще направим всичко. Къде се стигна с проектирането от другата страна на реката и какво се случва там. Виждам, че средствата вече ги няма. Най-вероятно, доколкото не е възложена обществена поръчка, вероятно избран изпълнителите на нататък. И третото, което искам сега да поставя тук, защото разбираме бюджет 24-та година, вие сам казахте, че имаме увеличение
имаме период на недостатък от 600 000, имаме увеличение в приходната част от данъчния данъчник около 450 000, колкото помня. Изключвам средствата, които ще дойдат в плана за възстановяване и достойчивост. Днес внесахме в Общински съвет предложение от групата съветници на БСП за България, което е продиктовано от обезпокоителните процеси, засягащи числеността на населението, включава в област Търговище. Всички знаем, че то крайно намалява през последните години. За общината какво е? Да, и за общината. Казахте за област Търговище. Да. За общината какво е? Не, не касаете нашата съобщина. По официални данни на Националния технически институт от 2020, можете да се изслушате? По официални данни за 2022, цената е доста с отрицателни стъпни превести. Много са обективните причини за тези тенденции на намаляване. И ние смятаме, че всички сме отговорни и трябва да направим възможно да стимулираме активността до партизанска битовата професия и да поощряваме съвестните родители. Затова ви моля да имате предвид проекта на правилник, който сме внесли за обсъждане в Общински съвет, а именно за отпускане на финансова помощ на новородено или на синовено дете в общината Търговище. Това ще бъде крачка напред в правилната посока, както за имните родители, за млади семейства. Смятам, че е необходимо да оставим политическите коленки на страни и да започнем да мислим. Очаквам ваше отговор, че сега в 24-та година не можем да включим конкретни средства за текущата година, но все пак нека да помислим от тази посока. Много общини вече в Република България има тази практика и то от дълги години назад. Една такава е община Габрово. Община Габрово в вашето изложение беше след финансирането с държавен бюджет, след общината Търговище. Става въпрос на 120-150 хиляди лева на година, ако еднократната финансова помощ за новородено дете е 300 лева. Смятам, че тези средства могат да бъдат намерени от една следваща година. Благодаря за въпроса. Сега ще ви кажа моето мнение, само че то е лично в случая. Официално и по отношение на бюджета наистина няма как да бъдат намерени тези средства в момента. Но ако община Търговище продължава да формира приходна част без ръст в местните приходи, няма как никакви инициативи през 2025 и нататък да бъдат реализирани. Тоест аз от сега мога да ви кажа, че на практика трябва да вървим към увеличение на местните данъци. И го казвам сега, макар че е далече още да мислим по този въпрос, тъй като приходната част с годините остава с много малки и несъществени изменения, а за държавно деле... бюджета в момента е 90 милиона, не за близо 90 милиона, не заради местните приходи, с които финансираме местни инициативи, ами за това, че държавният бюджет е дал пари за държавно делегираните дейности, училища, детски градини, социални домове, здравеопазване, докато местните приходи са ограничени, дори общата изравнителна субсидия не е увеличена, ами е в размера, който е бил от 2023 година. Тоест, ние нямаме никаква възможност да развиваме нови инициативи, докато не тръгнем и да намерим ръст в местните приходи. И може би сега в края на миналата година си спомняте, че се говореше, че държавата ще промени данъчните оценки, защото те пък не са променени от 2008 година. Ако държавата промени данъчните оценки, те на практика, без да се променят ставките на данъци, ще се осигури една приходна част. Тогава с удоволствие ще предложа вашата инициатива да стане част от
разходната част на бюджета. Но искам да ви кажа и нещо друго. Вие ми давате за пример община Габрово. Само, че община Габрово няма нито духова музика, нито ансамбъл Мизия. 1 милион и 200 хиляди годишно от местните приходи отиват като разход за издържане на ансамбъл Мизия. А смятайте, 1 милион и 200 хиляди за община Търговище е доста съществена сума. Така че ние, за да продължим да си поддържаме, само за да си поддържаме дейностите, имайте предвид, че до година минималната работна заплата ще скочи над 1000 лева. Ние, за да можем да си осигуряваме местните дейности с нов ръст на минималната работна заплата, ще бъдем в изключително затруднено положение, ако не вървим към промяна. Такса битови отпадъци ще се определя при нова основа за 2025-та. Но данък недвижими имоти, който е много нисък за община Търговище и не е променен от 2008 година. Последно, до сега, колко е скочила минималната работна заплата в пъти? Мисля, че 3 пъти. Докато ние данъците и навсякъде го казваме, може би това е плюс за населението, но създава препятствия за иницииране на нови дейности на общината, ако не бъдат актуализирани ставките. Това е което мога да кажа по въпроса. Преди работата към работницата има вече Кадилинско на два участка, от музея до Шатафилов и от Шатафилов до Кесилов, там до Сатафилинск. Появиха са, как да кажа, много очаквани, много трудности. Не може така, защото се смени концепцията. Значи, било е предвидено да се предвидят полева на две плата, две ленти във всяка плата, във всяка посока, което вече няма как да стане. Изграждането на тръговото на банята. Изчитаме, че една улица от другата страна да се проектира, да се изгради, но трудности възникнаха с това, че се засягат имоти от реалната страна. Също така и при самото разположение там на кестените, средата на имотите и там включването в кръстовището също технически проблеми, които работим така и се натъргим до страни и да покажем вида на новата. Надяваме, че до март месец да е готов проекта, да, с разрешение за строеж. Да, имаме нагласа да доста разминаме. Добре, благодаря, господин Панайотов. Други въпроси има ли? Да. На трапеца 33 между блоковото пространство
На събиране подписи 21 година, април месец, и ви се ми отговори, че ще бъде включено облагородяването в следващата година. Ама и сега не виждам да е. На Брегалница. Да, Брегалница за проектиране. Месеца и... За проектиране. Моля? За проектиране е квартал. Включен. Тук и дяртал, ама се губи да съм. Това е точно Брегалница, между Паиси и Брегалница. А, и Кюстенция, ако ще. Така, значи при до месец. Аз няма да ви предложа нещо и пак ще го предложа. Но хубаво ще се отпуснат, ще се отпуснат евентуално 100 милиона за ВИК, но остатъците от предния воден цикъл, може ли от тия капиталови разходи, които общината да не усвоява, да се правят така по-малко? Не знам колко е възможно. То от водния цикъл няма остатък, няма преходни остатъци. Няма остатъци. От преходна. Да, от. Да. Имаше само 2 милиона проблем. Що останаха 4. Те са крайните всъщност, свързването с потребителите. Всъщност, проектът ми е завършен. Така, и няколко думи ще кажа и за тия. Първо за индустриалния парк. Значи, според мен, поне доколкото разбрах от представянето на Общинския съвет, ако Прима Марка Груп остане сама, тя ще може да прави индустриален парк само за високотехнологичен производство. А сега като се включи общината, за нещо технологично или за все. Сега ние веднъж имаме шишеджан, имахме енергия, сега ще правим батерии. Ама, що не правим, примерно, един компютър за електромобилите, ами... Ама те са компютрите с батерии. Кое? Те са... Батерии? Тук ще се сглобяват, няма да се правят тук. Как си представяш, ми ти огромни батерия правят тук, един ще бъде, да? Ще бъдем върха на технологиите. Така, и за сметището. Значи, тук сигурно няма тези млади хора всичките. 92-я година в тази зала, ни убеждавах, аз бях от лидер, нали, опонент, че сметището ще бъде направено и след 20 години ще се извозва това, което е събрано от завода, който ще бъде в Бургас. Това не става, аз и тогава не съм го вярвал, но тия, които ми го разправяха, нали, си вярват в уши. Така, сега, но преди няколко години съм ходил там, и може да видите как отдолу извира мръсна, кафява, мазна вода. Бяха изкопани пред сметището една дупка, за да запръстяват и там се беше образувало езерото. Много може да се види в историята, колкото искате. Водата течеше от шахтите директно надолу към бившия язовир на Божурка или Пайдушка или там не го знам и отиваше в билет в язовира. Аз смятам, че ще бъде същото, защото това е на 400 метра от кариерата, където всеки ден, ако не е, през ден гърмят взривове. 20 см сложената отдолу глина не може да изпълни ролята да ни пропуска надолу от вода. И в един прекрасен момент, чакай да довърши, в един прекрасен момент разстоянието от там до минералната вода 2 км. А в комплексната оценка, където проверяват водите, е на Светлия и на Хан Крум. Тогава след се замърси, ще разбере. Така. Така, сега да кажа, първо не е истина това. Кое не е истина? Че е само на глина. Значи преса има готов проект. Има пречиствателна станция към проекта. Това е одобрено от РИОС и всичко. Слага се специална геомембрана, която е някакъв дебел каучук, което е най-скъпото нещо за депото. В момента другото скъпо са машините на пречиствателната станция, които са долу в ниското. Не знам дали сте ходили сега. Но това е един уникален проект, който е направен с най-модерна техника. Нищо общо няма с проекта от предишната клетка на депото за битови отпадъци, която беше направена преди години по съвсем различна технология. Така че аз не мога да виня хората, които са го правили, просто така да е била технологията.
Сега има нови технологии, направено е по всички изисквания, по проект на РИОС и така нататък. Аз ще кажа нещо. Аз винаги. Тая старата клетка ще остане там, нали? Значи, другата клетка е под нея. Водата от старата клетка влиза в новата клетка и цялата тази течност влиза в тази станция. Няма да го видите, сега може да го видите. Той почти готово вече. Ще видим как ще действа. Аз съм съвсем сега как ще действа. Трябва да кажа да. Може ли да дадем отношение? За старата клетка имаме готов проект за рекултивация. Имаше стар проект, актуализирахме го и имаме готов проект за 3 милиона и половина на съществеността. Него ще се кандидатства за тази сума, няма да е нашите. И смятаме, когато е положено. Какво ще се изразява с рекултивацията? Ами много работи. Много, то за това е проект и за това са 3 милиона. Ще се вземе всичко, но това е се изходи. Цяла система за отвеждане на газове, на евентуално. Добре, аз ще вече реши въпроса. Казвам ви, че това са нещо, които взема да става. А това, което казва си, че от старото има течове, точно на това место се е много, на което е изградена вече. Тръгна да е кой Сашо да го следи. И по-добре е пускателната станция, която говори. Добре, добре. И това са проектите, изпълнени от специалисти, и ги изпълняваме. И какво да направим? Аз ще казвам мисълата какво става. Вие ми казвате какво става. А не истина, няма такова нещо, което споменаме. В момента вече е изкопано и почти облицована новата клетка, голямата, която ще изгледа от Павлович. Добре, значи това е предположение, което го изказвате. Други въпроси има ли? Да. Значи залата с колко задешко сте да е заложен авторски на това. Ще възлагате някакви ремонтни дейности. Първо не е дечко с тема на вече. Да, така пише. Така пише. Пирша зала, не е дечко с тема, но има проект, който е готов. И аз те спитам, кога ще зацепи на момента на авторски виждане за тази година, нищо повече. Ама защото е в приложението и защото е бюджета. В бюджета е. В големия бюджет. В големия бюджет има да трябва. Ако го одобрят, трябва и още тази година, трябва да разбравя. И още нещо искам да питам. Това е мандат, да очакваме някакво записки на политическия блок или да чакаме другия мандат? Ами, а вие предложете идея за развитие на екологическия блок, ще я приема с удоволствие. Има няколко възможности. Да го продаде така, както е с целия парцел. Другата възможност е да го разрушиме и да направим нещо на парцел. Предложете вие кое е по-доброто, аз тук ми е трудно да решам. И няма малкото един проект и сбукете за събаряне. Искам да кажа. Предложете го, нямам нищо против. Значи нито едното, много е трудно да събори сграда, се оказа, нямам нищо против да го направя. Много ми се иска, обаче, ако може някой да го купи. В момента сме го възложили за оценка. Проблема е, господин Велчев ще каже, че правят. Оценка на земята не могат да дадат оценка на екологичния блок, оценители. Нали, там двама независими, нали как? Да. Чакаме да направят тази оценка и ще го пуснем на търг, защото ако го купят така няма да се занимават без със събарен. Така че мислиме го, не е забравено това. Искам да кажа, че в предстоящата сесия хирургическия блок е част от програмата, от 4 годишната програма за управление на общинската собственост и е заложен като обект в него, така че трябва да се предприемат действия с него. Да си увеличиме доходите, доходите от къде могат да се увеличат. От повече данъци, но не аз да говоря тук за увеличение на данъците, а по-скоро за повече хора, които да вкарват данъците. Така че на фокуса не трябва да бъде върху това, какво да направим с хирургическия блок, защото колко ще, какви инвестиции ще допринесе, ако ги прави общината за това нещо. Нали, ние в момента говорим, че нямаме пари за да направим две улици в Дирен, а в същото време искаме общината да събори сградата. Няма как да стане. Ние трябва да се фокусираме върху такива инвестиции от капиталовите разходи, които ще директно ще помогнат на общината.
Напълно съм съгласен с това, което казахте. Да. Така, ако няма други въпроси, благодаря на всички за участието. Пожелавам ви приятна вечер на всички.